Добре дошли в онлайн училището на сайта Дечко.бг. Аз съм Светлана Картунова и съм логопед, а темата днес е говорни и езикови нарушения при генетични заболявания. Тази тема е продължение от миналия път, когато разгледахме различни проблеми в говорното езиково развитие при деца с неврологични заболявания. Тази път ще засегнем трудностите в развитието на говора при генетичните синдроми или по-скоро при някои от тях, които се явяват като най-разпространени и най-често срещани. Това, което срещам в практиката като една специфика при възприемането на появата на генетичен синдром, това е, че сякаш те дават една предварителна присъда на детето и на семейството за едно предначертано развитие, тъй като генетиката е всъщност това, което определя конституцията на човешкият организъм. В практиката обаче се оказва, че не винаги това развитие следва тежките предположения, които предполага наличието на един генетичен синдром. И индивидуалността при децата всъщност дава много големи шансове за развитие, за компенсация или за намаляване на изявата на признаците на даден синдром. Това е много силно мотивиращ фактор, за да може семейството на детето да търси варианти, да е мотивирано и да стимулира развитието на детето си още в най-ранна възраст. Защото ранната стимулация всъщност е начина, по който най-добре се развиват ресурсите на детето, които могат да бъдат като контра, като противовес на тези предопределящи генетични проблеми. Много от генетичните синдроми всъщност имат една по-ранна изява, която преди да се стигне до проблемите в говора и в езиковите компетенции, всъщност засягат хранителните механизми и храненето. Много често проблемите, които се отразяват на говора, всъщност са с едно начало, което е в хранителните умения. Няма днес да разглеждам причините и по какъв начин се появяват и какъв е механизма на генните нарушения. По-скоро с това ще се занимаваме с това, с което касае последствията или терапията, какво се прави с децата и какво може да приложим ние в най-различните етапи от тяхното развитие и как може да им помогнем. Практиката всъщност изключително касае не само чисто терапевтично въздействие върху орални структури, върху говорно-езиково развитие, а и върху комуникативните интеракции, които всъщност се изграждат в средата, в семейството, при децата, които се засягат от генетични синдроми. Най-честите, които се срещат в практиката, това са синдром на Даун, синдром на Рет, чуплива хикс-хромозома, синдром на Нунан, дегенеративните заболявания, които са свързани с дистрофии, с прогресивни състояния, синдром на Пиер-Лобен, синдром на Котешкия вик, които са много по-редки. И в тази връзка ще видим какво обединява като признаци и като терапевтично въздействие тези синдроми. Има нещо интересно, което всъщност така се наблюдава от гледна точка на терапевтичното планиране, когато се появи дете с генетичен синдром. Първо е да се събере информация какво представлява синдрома и какви проблеми се очакват в развитието на детето. Когато това касае изнесени данни, които засягат хранителните механизми, се оказва, че при бебетата и при децата след годинка могат да се приложат много различни и индивидуални терапевтични стратегии и методи,
които да компенсират в голяма степен трудностите, които се срещат при храненето. В този смисъл, тъй като храненето е функция, която с така мускулната си сила и действие може да оформя орални навици, може да оформя функционално действието на артикулаторните органи, както и на мимиката. Така всъщност във времето, в продължение на месеци, до 2 годишна, до 3 годишна възраст, се оказва, че хранителните механизми, оралната моторика и лицевата мимика всъщност са отговорни за тази функционалност, която може да промени или да запази, или да даде друга насока на структурата на тези орално-фациални структури и в голяма степен да повлияе всъщност на използването после на речевите органи за говорните процеси. Реших, използвайки най-така разпространения и най-често срещания синдром, синдромът на Даун, да разгледам тези фактори, които всъщност определят така наречените изнесени данни за това, че децата с този синдром притежават определени затруднения, които са по конституция, тъй като самото нарушение ги определя, които обаче в един момент могат да се превърнат в митове, точно заради това, че оказвайки въздействие върху тях, ние може да ги компенсираме или да ги променим. С същата сила това важи за всички останали генетични синдроми, при които ранната изява може всъщност да бъде терапевтирана и дори да не може да се изчисти в пълна степен, да се стигне до такова намаляване на тези проблеми, които да дадат много голям шанс да се развият ресурсите на детето вследствие на терапевтичното стимулиране. Какво е така едно, кои са най-типичните признаци, които се наблюдават при синдрома на Даун или така наречената тризомия 21? Обикновено за тях, за тези дечица, се казва, че имат специфичен лицеизраз, специфична конституция на лицето. Могат да се разпознаят по косо разположени очни цепки, по това, че нослето е малко, малки са ушичките. За тях се казва, че са с отворена уста, с изплезен език, така по-скъсена шия. Обикновено се описва слаба коремна мускулатура и най-различни други белези, както и една обща хипотония, която влияе и на психомоторното развитие, както и на чревните движения. И често така се говори, че тези бебета и дечица страдат от запек. За съжаление, понякога при синдрома на Даун се наблюдават и сърдечни пороци, които в някои случаи могат да бъдат и фатални. Но така практиката показва, че при една навременна и умела намеса с операция, много пъти това се преодолява като проблем. Какви са всъщност така първоначалните механизми, по които тези изброени симптоми могат да останат така трайна конституция? Това са всъщност първото, което се забелязва, е специфичното лице. Оттам, когато вече се даде и се потвърди синдрома, на родителите се дава информация какви ще бъдат затрудненията, какви ще бъдат проблемите, колко тежко може всъщност да бъде гледането на едно такова дете. И обикновено хората трябва да търсят разрешение и помощ на тези проблеми. Те попадат при различни специалисти, като логопеди, рехабилитатори, кинезитерапевти, психомоторни специалисти, психолози. И всички тези специалисти започват работа с детето. Препоръчително е терапевтичната работа да започне веднага след раждането. Това е абсолютно възможно и е като постулат на ранното въздействие по света. Какво касае конкретно хранителните
способности и особености на бебетата с синдром на Даун. Обикновено се казва, че те имат едни слаби слухателни възможности, което от своя страна при едно кърмене обикновено така оказва едно слабо въздействие върху гърдата, следствие на което обикновено млякото на майката намалява. Логично е в този момент, за да може да бъде бебето хранено добре, родителите да прибегнат, обикновено ги съветват, да прибегнат до хранене с биберон и да намерят най-подходящия биберон за бебето, което да може да случи по-лесно. Всъщност би могло да се приложи едно стимулиращо въздействие върху сакателните възможности на бебето, тъй като в този момент то разчита все още на рефлексите си. И използвайки тези рефлекси, ние може да започнем едно трениране на сукането, така че вместо да улесним храненето чрез биберон или пък биберон с по-голяма дупка, да засилиме уменията на бебето и неговите мускулни така, възможности, които всъщност да направят храненето по-ефективно. Разбира се, това не става за един за два дена, понякога отнема една, две, три или четири седмици, но практиката показва, че това може да се случи и че всъщност бебетата с синдром на Даун могат да бъдат дълго кърмени на гърда и то много успешно. Какво се получава, ако изберем така нареченият по-лесен вариант? Всъщност, ние затвърждаваме конституцията на тази мускулна слабост в оралната моторика и започваме да затвърждаваме това, че бебетата наистина сучат слабо, тъй като улесненото сукане от биберон всъщност води до поддържане точно на този модел и не тренира по никакъв начин мускулната сила при хранене. Оттам има някои косвени въздействия, като слаба стимулация на твърдото мекце, тъй като езика, нямайки достатъчната сила и амплитуда на движение, по-малко допира на мецето, по-малко го стимулира. И оттам всъщност се получава това, което се случва и при бебетата, които имат къса подезична връзка. Мецето започва да нараства нагоре към средната линия, вместо да расте настрани и да оформя по различен начин устната кухина. Впоследствие това оформя една назалност и обикновено, когато мецето расте нагоре, това е за сметка на околоносните кухини, които в хода на растежа на бебето се оформят функционално в синхрон с цялата лицева структура. Обикновено, когато се дава на бебето биберон с по-широка дупка, това предполага по-силно настроен на млякото. Често обаче бебетата, за да се запазят, да се предпазят от задавяне, започват да изкарват езичето напред, за да стопира тази силна струя на млякото, което всъщност ги предпазва от задавяне. Когато обаче това нещо се случва при всяко сукане, при всяко хранене, месеци наред, това е една много честа, много силна стимулация и предполага езичето да започне да застава в една по-предна позиция или оформя така наречената мускулна памет, която всъщност кара тези мускули да действат в една и съща посока, тъй като са тренирани за това, и започва да се оформя така наречената предна позиция на езика, а в последствие всъщност език изкаран напред между устните и с отворена уста. Какво се случва нататък? Когато оралните механизми не са с достатъчната мускулна сила, това в последствие влияе на дъвкателните възможности, както и на този мускулен масаж, който се оформя, който се прилага в назофарингса и в гърлото на бебето, което пък от своя страна има отношение към така нареченото добро дрениране на естахиевата тръба. Това е един специален отвор, който свързва посредством проход назофарингса или гърлото на бебето с средното ухо. Това предполага по-лесно развитие на отити и оттам
всъщност стигаме до следващата конституция, това, че децата с Даун синдром често страдат от намален слух, от трудности с слуха и от частична загуба на слух. Реално това се случва, влияе особено силно на процесите, които в последствие формират развитието на говора или така наречената слухова преработка. Когато наистина често детето страда от отити, логично е това да създаде трудности със слуха, но превенцията на тези процеси всъщност започва от правилното хранене. Какво друго се смята така за постулат по отношение на децата с синдром на Даун? Това всъщност са честите респираторни инфекции или честите хреми, честите заболявания в тази област. И поради това, че назофарингс е по-къс в бебешка възраст, реално много лесно едни ушни инфекции могат да се преплетат или да провокират и носно-гърлени заболявания, както и обратния механизъм също е много, много често срещан. Носната лигавица много бързо реагира и обикновено се запушва и често нослетата на децата с синдром на Даун са запушени или непроходими. Това от своя страна логично води детето да започне да диша пред устата, което всъщност е следващото, което се смята за даденост при тези деца, дишането пред устата, което всъщност тогава веднага налага извода, че ако имаме една добра профилактика, ако имаме една добра орална и лицева моторика, ние може превентивно да препятстваме развитието на тези инфекции. Дишането пред устата реално също води до издигането, до неправилното развитие на лицето, тъй като отворената уста предполага все по-малка стимулация на лицето от страна на езика. Така, при една отворена уста, всъщност езикът много, много лесно може да застане в предна позиция и да стои между зъбите в така един хипотоничен статус, което свързано с терапевтичните стратегии може да бъде преодоляно и терапевтирано и в рамките на една, две или три години всъщност да се постигне една добра статична позиция на езика, както и затваряне на устните и това да бъде всъщност запазено детето като модел. Всичко това, което до сега изброихме, всъщност се подпомага и се препятства благодарение на терапевтични стратегии и на терапевтични методи, които са свързани предимно с хранителна терапия, с орално-моторна терапия и така най-общо казано с натоварване по специфичен начин и с едни лесни упражнения, които родителите могат да правят и се обучават на това нещо в домашна установка. Упражнения свързани с оралната моторика и с хранителните умения. Всичко това е добре да бъде съчетано с една навременна рехабилитация, която да тренира мускулатурата, която да тренира схемата на тялото, както и овладяването на двигателните алгоритми, което от своя страна всъщност затваря така един терапевтичен процес, който е свързан с стимулиране на сетивата и с когнитивните функции. Всичко това, което до сега изброихме, може да важи в пълна сила за всички останали проблеми, които се срещат при генетичните синдроми. И сега накратко ще се спрем на някои от тях, които също касаят трудности в храненето или тези ранни симптоми, които са свързани с оралната моторика и с говорните умения и развитието на езиковите способности. Това са синдроми като синдром на Прадър-Уили, синдроми свързани с лицеви
някакви структурни аномалии, както и синдроми, свързани с проблеми в нейропсихичното развитие. Един от тях е синдромът на Пиер-Робен, който обикновено включва цепка на лицето, велофарингиална дисфункция и липса на така наречения подъзичен френулум, чиято роля или правилна роля на тази юздичка под езика е всъщност да държи езика на правилното място в устата. Тоест, при установяване на такъв синдром и така силната опасност от задушаване, което имат тези деца, тъй като езикът е с една по-задна позиция и много лесно попада в гърлото, децата имат опасност от задушаване, може да се направи една пластика на езика, като се създаде и се оформи една подъзична връзка, която да го позиционира по-напред в устата и да се предотврати всъщност опасността от попадането му и изпадане в гърлото и задушаване. Разбира се, главната цел при или главната така насока в терапията при децата с Пиер-Робен от страна на логопедите е свързана с предоперативните и следоперативните хранителни и орално-фациални стимулации. Оперативни, свързани с това да се коригира цепката на лицето. Правилните хранителни механизми и така по-раното развитие на стимулиране на дъвкателните умения всъщност могат и оказват много силно влияние върху развитието на мускулатурата, както и върху координацията на артикулаторните органи. Реално, по-раното налагане на захранването с по-гъсти храни се прави заради това, че след операцията на лицето е препоръчително да не се натоварват тези структури с сукане, тъй като сукането създава един вътрешен интраорален всъщност вакуум, който оказва много силно силен натиск върху лицето. Когато то е оперирано, има опасност от отваряне на шевовете. Затова всъщност се стимулира дъвкателните способности малко по-рано при тези деца. И то не в насока за дъвчене, а в поемането на по-гъсти храни, които не са свързани с сукане. Така по подобен начин се процедира и при синдром на Патао, при отоманглиоларния синдром, при синдрома на Прадеро, или при който също се наблюдава една хипотония в оралната област и въобще общо хипотония в цялостната мускулатура, както и синдром на Нунан, при който така има по-специфична конституция на долната челюст, при синдром на котешкия двиг, при който има едно неправилно формиране на ларинкса. При него така прогнозата е, че до около 2 годишна възраст това се компенсира, тъй като за това време всъщност така оралните гърлените структури нарастват и в много голяма степен променят своята позиция и своята конституция. Реално обаче в този период е важно да не се разчита само на естественото развитие, а да се стимулират по такъв начин мускулните групи, че да могат после те да бъдат услужливи и да бъдат така в една добра конституция за да се натварят с говорни, орални движения и да се развиват речевите функции. Други синдроми, които така са свързани с трудности в храненето, трудности в мускулното натварване, това са синдромите на Търнър, на Прадър-Уили, мускулната дистрофия. При синдромите на Търнър и на Прадър-Уили е важно да се прилага правилно тези растежни хормони, които се изписват, за да могат да се стимулират децата и които да определят така едно добро развитие на организма. При тях могат да се наблюдават проблеми с слуха и със зрението, което от своя страна води до предприемането на специфични сензорни стимулации,
които да обучават всъщност мозъчната преработка на сетивата, така че тя да дава една, да се получава една добра информация за околния свят, както и за собственото тяло, за да може децата после да използват по-добре ресурсите, които така или иначе имат в себе си. Често се налага да се търсят и алтернативни начини за комуникация, което обаче от своя страна не е в смисъл на дефицит, а по-скоро на това детето да може да общува и да развие своята комуникация. При мускулната дистрофия проблемите, свързани с прогресивното развитие на така неблагоприятното развитие на все по-отпадащ или намаляващ мускулен тонус, всъщност предвидно касае една превентивна логопедична терапия, която е свързана и с дихателни упражнения, с един добър постурален контрол, с така засилена орално-моторно натоварване за развитие на тези функции, както и всъщност терапевтични намеси, свързани с храненето. Друга голяма група е група, която се определя като генетични синдроми, свързани с така наречения аутистичен спектър или синдром на Рет, синдром на Ангелман, при които всъщност има така една правилно или добро развитие в началото, но се наблюдава в някакъв момент регрес. При тях също има проблеми, свързани с храненето, често по формата на рефлукс, както и задържане на дишането, симптоми на апнея. На места на така логопедите в тази част е много специфична, много конкретно насочена и изключително свързана с демонстрираната симптоматика, тъй като не е задължително всяко дете, при което се докаже наличието на даден синдром, да изпълни абсолютно всички показатели и проблеми, които предполагат или предвещават клиничните описания. Реално при тези два синдрома, които споменахме, най-големия така генерален проблем е всъщност проблема с комуникативното развитие. Затова тренирането и предлагането на стратегии, свързани с интеракциите в най-ранните етапи, има една превентивна и така добро прогностична така предвидимост за бъдещите, развитието на бъдещите умения. Така, други синдроми, които са малко по-редки, но всъщност също се срещат и са свързани с това да се прилага терапевтична намеса, са синдромите на чупливата хихромозома или синдром на Мартин Бел, синдром на Ескаланте. Всъщност, така във всички изредени до сега синдроми, както и при този, се предвижда едно така демонстрирани проблеми в интелектуалното развитие, които обаче така могат да се твърди, че в най-различна степен се проявяват и разчитайки на невропластичността на мозъка, ние може в една голяма степен да стимулираме това развитие и да подпомагаме детето във всяка една фаза на неговия живот. При тези синдроми това, което се наблюдава като конституция, освен понижение на мускулен тонус, освен промени в говора, всъщност така един от главните симптоми е проблеми или изменения в поведението с нивото на активност или така наблюдаваната на хиперактивност, както и едно малко по-бавно учене. Реално, взето и по-отделно, всички от тези симптоми могат, върху тях може да се въздейства с специфичните вече логопедични или педагогически методи, за това детето да може да възприема със специфичните си ресурси, със специфичните си възможности, както комуникацията, така и ученето в всяка една от неговите форми.
Има така една група синдроми, които са свързани с малко по-съчетани, малко повече натрупване на конституционни проблеми. Това са велокардиофациалния синдром, както и неврофиброматозата. Това са синдроми, които са свързани с малко по-голяма загуба на сензорни функции, така с забавяне в развитието, но реално при тях също се действа симптоматично, според това какво може или какво се предвижда да се появи като проблем или да се развие като проблем, свързано с цел превенция, както и според изявения в момента на личен проблем, които да могат да се стимулират или да се оказва въздействие върху специфичните функции. Така или иначе, всяко едно учене е свързано с предлагането на специфичен начин на възприемане на която и да е материя. И когато се обръща внимание върху индивидуалните способности, те могат да се развият в един така оптимален размер. Така наречената генетична даденост наистина определя света на косата ни, света на очите ни, в голяма степен определя развитието ни. Но всъщност, от друга страна, срещу лошата прогноза може да застане цялата сила и ресурса на една добра практика, която в световен мащаб, като терапевтични насоки и интервенции, се развива все по-силно и все повече. Така че, когато се погледне на всяко едно дете с неговите индивидуални, с неговите специфични особености и ресурси, те могат да се развият в максимална степен, независимо от страшната или лошата прогноза, на който иде генетичен синдром. Заслужава си на децата да се влага, заслужава се да се обичат и да се прави всичко възможно за тяхното добро развитие. С това днешното представяне завършва. Желая на всички радост и добри дни!